Аз съм Илия Красимиров Гечев от град Плевен, на 16 години съм. Вашето шоу е от много години, нали? И постоянно гледах много такива хубави таланти. Аз можех да танцувам, но просто нямах смелостта да дойда, да си покажа, нали, таланта. И тази година се престраших да дойда и моите приятели ме окуражиха, гаджето ми, родителите ми. Той вкъщи танцува ли попинг? Да. През цялото ли време? Да. Представям си как ти поднася кафе. Сцената е твоя, заповядай. Имаш ли кости, бе, човек? Естествено, че имам. Как го правиш този номер? Имаше неща, които според мен противоречат на човешката физика. Баща ми да отметна все пак. Нека да го видим баща ти! Той е добър в друга сфера на танци. Много си добър, Илия, и се възхищавам на това. Дарина. Аз отначало си мислеха, това момче тук ще ни покаже нещо, което прави в дискотеката, нали, нещо това. Обаче ти си невероятно добър. Благодаря. Кое е момичето, което се подава през цялото време? Гаджето ми! Илия беше много готино това, което направи. Беше много атрактивно. Благодаря ви много. Много хубаво го беше измислил. Така е. Илия, аз съм Илияна. Илия, аз съм Илияна. Аз съм тия Даш. Аз знам. Идвам специално да те поздравя и да ти стисна ръката. Ние смятаме, че хората се делят на можещи и на неможещи. Аз използвам сцена да ти кажа. Да, успех. Аз вече казах. Казах ли да или не казах? Да. Да. Ти си голям талант и продължаваш в България търси талант. Благодаря.